Не знам колко е. Не взема да изпия нещо. Добре. Мръсно, кокаинова, достатъчно. Златко, пуснал съм ти топ оферта. Той те е дала игра, нещо? Той е забрал. Истински... Не, не, няма такъв тук има въобще. Просто... Още ми става. Нямам думи за този тро. А, не е бълто, Джен. Чо? Слове, стоя си в тавара и спрекавам с... Мандарин. Not enough space on farting. Тега боли ти му е. Тега боли ти е. Я джойн не към мен, защото... Защо бе, аз към... Мръзна в тауър. Защо от аджон? Като си готов в тауъра, ще аджон. Формите. Защото искам да взема тъпите баунтите и да сменя героя. Баунтите герой. А, чак. Сговори се. Тъпата игра.